Добър вечер. Представяме ви нашият любим готвач Краси, Крис, който ще ни даде рецепта за баница. Баницата вече сме я навили. Това е вита баница, една от рецептите на Крис. 8 са, те са баница от как се казва на Васко сестра му, от обнова. Така. Лили се казва. Той е най-хубавата, дето ми е харесала и зато го правя. Значи първо с продуктите. 6 яйца, Така. половин килограма сирене хубаво, масло една чаша 150 грама, Така. сода, малко захар за езика, отгоре бутер Така. и на щипка любов. И една щипка любов, задължително обаче. Може ли да погледнем отблизо баницата как е навита? Не е много прецизно, не е нужно. После тя ще си стане прекрасна сама. После ще разбере. Така, вкарваме я във фурната на 220 градуса. Искам обаче да по смъкваш. средата. Не, на 100 и... Да смъкнем на 180. Добре. 170, да. Не познавам той. Така, на Даже 180 по-бавничко да ще стане. Може би да я покрием отгоре или като се позапече. Не. За сега да се стои така. Аз се пика да са хрупка. Трябва зато и е свободна, за да се опече от всякъде. Така. Не е киса в баница. Тя хрупка, даже трябва да се изпича отдолу и отгоре. А да я сложим на Не се най-долу задушава. тогава? Или не е нужно? Ще погледнем по една оренка, за да Така, спичеш, ще видим за долу. сега да я оставим по средата. Ако нали, в процесът на печене, може да я свалим и долу, за да се опече добре от всички страни. Благодарим за сега на нашия готвач и той направи кръст, за да стане прекрасна баницата. Браво!